Добри решения, които взехме по време на ремонта. Подовото в банята е голям кеф. Като човек, който постоянно е със студени крайници, го оценявам още повече. Ако имате възможност, си сложете подово в цялото жилище. Второ, заложихме на високи мебели, за да може вечите да си имат място, а не да трупаме куфари, чанти и кутии върху гардеробите. В допълнение си взехме и стълбичка, за да стигам догоре, когато няма висок мъж наоколо. Умекотителната и пречиствателната станция, за които вече има видео в профила, са отлична инвестиция в здравето. Имаме пречистена вода, не носим туби и не използваме допълнителни кани за пречистване, които понякога мухлясват без да разберем. Четвърто, монтирахме си интимен душ, за който няма смисъл да обяснявам подробно, но силно препоръчваме. И последно, използвахме епоксидна фуга в кухнята и в мократа част на банята. Нанася се по специфичен начин и е по-скъпа, обаче е вечна и не се цапа колкото обикновената. Мечта ми беше да си сложа малки плочки и сега поддръжката е сведена до обикновен препарат и микрофибърна кърпа. Последвайте ни за още полезни видеа.